Здравейте! Казвам се Десислава Мартинович. Щастливо омъжена съм, майка на 3 вече пораснали синове. Автор съм на 2 книги "Урокът" или "Пътят на душата" и "Диетата любов". Огромната ми жажда за учене ме преследва цял живот и ме преведе от правото към здравеопазването, оттам към НЛП, позитивна психология, психотерапия, парапсихология, окултна терапия, хипноза, арт-терапия и натуропатия. В това си видео бих искала да ви представя по-обстойно последното обучение, при което преминах, а то е планетарния код. Една система, която е подобна на астрологията и нумерологията, но има свой съвсем различен подход и интерпретация. Изчисляването на звездния код се основава на дребна тайна нумерологична система. Парапсихолога, лечител и автор на над 20 книги Вадим Ченце е човекът, който разкрива дребните тайни на този метод в Западна Европа. Имах огромната радост и чест да бъда негова ученичка и да се запозная с звездния код. Да премина през обучение, което ми дава правото да бъда планетарен код коуч. Според правилния час на раждане на човека, планетите от Слънчевата система не само се причисляват към определени знаци, но и се изчисляват във времето. В зависимост от това, кога дадена планета се появява в живота ви и дали е възходяща или низходяща, влияе върху живота ви различно. Кодът отговаря на следните въпроси. Как протича животът ви и как ще продължи? Какви теми от живота са засегнати в различни фази от него? Къде можете да бъде манипулирани? Кои елементи от природата ви оформят? Какви планетарни влияния съществуват? Планетите комуницират една с друга и произвеждат специфична честота на смесване, която се отнася само за вас. Това ви прави това, което сте. Комуникацията на различните планети се променя година след година. Можете да използвате и анализирате тази честота във ваша полза. Различните планети носят свои собствени кармични задачи за вас. Освен, че може да се изчисли как планетите въздействат върху вас, кога е добре да действате и кога е да сте по-здържани и търпеливи, може да бъде изчислена животна карта, която да ви покаже година по година силните ви и по-слабите ви периоди. Също така, може да бъде направена карта на съвместимост с партньор, дете, родител, бизнес колега и така нататък. Може да бъде направено и изчисление на дадена година или за конкретна дата. Системата дава възможност за поглед върху живота ви от звездите и максимално разбиране на уроците, които ни носи той. За всички, които проявяват интерес, давам следните контакти за връзка. Желая ви благословение и изобилие. Ваша Десислава Мартинович.